Привет от Силовчарк! Радваме се, че имахме възможността да присъстваме на обучение, организирано от нашите гости Саша и Любен. Тук на тази хубава гледка, хората от Experts Group. Денят е събота, датата е 16 април и ние цял ден се занимавахме с това как да бъде един търговец успешен. Това включва, разбира се, нещата, които ни обясниха за така наречените меки умения, soft skills, колко важна роля играе планировката в цялата дейност, която ние извършваме, как да си поставяме целите, как тези цели да бъдат изпълнени, преизпълнени, как да затвориш сделка, какви са различните етапи в една сделка и още много брой неща. Супер! Тоест ти си доволен от нашето обучение? Разбира се, че съм доволен. Аз, както ти споменах и малко по-рано, преди да извадиш камерата, казах, че за мен тези обучения винаги са били продуктивни. Дори човек да не научи нещо едно към едно, това му дава поне разширява му кръгозора да търси отговорите за въпроси, които той сам си поставя на различни места. Дали било то обучение, книги, семинари, така че винаги е полезно. Да. Смяташ ли, че това обучение е било полезно на твоите колеги също? Определено смятам, че е полезно, определено смятам, че трябва да се превърне в традиция. Доколкото съм запознат, вие сте едни от първите хора, които извършват тази тип дейност на този екип. Така че се надявам тази традиция да бъде продължена и да дава наистина резултати. Хората са надъхани, мотивирани, това се вижда и по лицата, ще се проличи и по-късно в разговорите. Супер! Би ли препоръчал на други корпоративни фирми нашите обучения? И не само на корпоративни клиенти, бих препоръчал вашите обучения на всякакъв тип структури. Било то неправителствени организации, фондации, хора, които имат някаква цел, нещо, което искат да свършат. Хора, които имат амбиции да направят, да променят нещо, да дигнат, как се казваш, да дигнат летвата 1 метър по-нависоко.